Сега може би да се пренесем към друг тип красота. Так, ние се намираме, както разбирате, на морския бряг. Може би е редно да обърнем внимание на това, което се случва в морето. Нашия колега Иво Никодимов е на един кораб, на който разбрахме, че се е снимал филмът Конан Варварина. Там дали има... да му казваме Иво Варварина? Иво не знам. Варварина, не знам дали се чуваме. Иво, как ти се струва това прозвище? Добро утро, ами не съм варварин със сигурност, но пък наистина аналогията с Конан Варварина и с Иво Варварина принципно ми харесва, така че няма проблем. Наистина ние се намираме на един уникален кораб, Санта Марина. Кога е построен той и дали това преди много години са се водили модерните за времето си яхти, ще разберем, разбира се, от Лъчезар Братоев, който е тук с мен на този кораб. Този кораб има интересна история. Можем ли да кажем, че през 50-те, 60-те години това е било модерната яхта за времето си? Той е строен в Египет през 1954 година. Така че наистина от 65 години кораб. До 2004-та, не му знам историята, но 2004-та по така интересно стечение на обстоятелствата го видяхме този кораб. Бяхме на една регата Одисел 2004, която е свързана с Олимпийските игри. И веднага след като финиширахме, влязахме вътре, където се провеждаха Олимпийските игри, там нарестуваха и навързаха за този кораб. И така решихте да го купите. И всяко зло за добро, докато бяхме вързани на него с полицаите, аз го харесах, писахме една бележка, че ако се продава, имаме желание да го купим, ето че е в България. На този кораб е сниман филма. Всъщност вие казахте, че американците даже умишлено са го състарили, за да изглежда още по-стар, отколкото е. Да, изглеждаше отвратително. Даже малко го освежихме, защото те така го бяха направили, сякаш тук, що е изваден от дъното на морето. И така имаше неприятен външен вид, но явно за целите на филма им трябваше точно такъв. Какво може да се случи, кога една яхта, един кораб отива на дъното на морето? Измамно ли е морето, когато е спокойно? Отива на дъното, като се напълни с вода и потъне. В пристанище се случва често, защото е спокойно морето, никой не им обръща внимание, особено дървените кораби. И почва да се пълни, никой когато не обърне внимание и няма автоматична помпа, и на сутринта го намират да му стърчат само мачтите над водата. А измамно ли е морето, когато е тихо, особено Черно море? Измамно в смисъл, че както е тихо, то изведнъж става бурно и много хора не гледат напред и не ползват спасителни средства и осигуровката, която трябва има всяка яхта, и си мисля, че всякато морето е добре, след малко пак ще е добре, и влизат в нарушение на всички правила, изведнъж се оказва, че морето не е толкова приятно. Тук гледам, има и доста модерни яхти. Лесно ли може да потъне една модерна яхта? И много трудно трябва да може да потъне. Тя първо, че няма откъде да влезе вода, трябва да се блъсне в някой скала, примерно, за да се проби. Не е като дървените корита. Освен това, тя има не една, ами сигурно 10 автоматични помпи, които се грижат за нея. А повечето такива яхти, те струват милиони евра. Имат и екипажи, които стоят постоянно на тях, така че по-трудно. Колко струва според вас най-модерната яхта днес, в днешни времена? Чували сме за всякакви истории на яхтите на Абрамович, но така един висок клас яхта, колко пари излиза? Та не може да се каже, има най-различни яхти. Тези най-големите, които са в топ 10, са по няколко стотици милиона евро и долари. Ама колко струва най-скъпата? Казваха, че най-голямата е на Абрамович, но дали тя е най-скъпата, не са знае. Тези тук са значително по-евтини, тук най-скъпата струва малко над 1,5 милиона евро. Има и за по 10 000 евро. По принцип, какво избират хората? Един такъв кораб, за да се повозят, или искат една яхта, която е нова, скъпа, луксозна? Всичко искат. Едни искат едно, други искат друго. Тази луксозната яхта струва значително по-скъпо, по-бързо се движи, други удобства, има климатици, работи. Тук е пиратска работа и е много по-евтино, докато там е с пъти по-скъпо. Тя самата лодка е по-скъпа. Но пък тук е много романтично. Романтично, освен и тук се събират 40 човека, пък там се събират максимум 8-10 човека, така че...
Жени, значи разбрахте кораба на Конан Варварина, си поговорихме и за модерните яхти. Разбира се, на Конан Варварина, на този кораб, който иначе се казва Санта Марина, е доста по-романтична разходката, може би не толкова безопасна, но пък за сметка на това подходяща за горещата кръв на българите, което е още едно доказателство към бразилците, че ние не сме просто с топла кръв, а сме с гореща кръв почти като тяхната.